Здравейте, приятели мрежари! Днес ще направим едно обучително клипче в отговор на едно задание от университета с двама мои колеги. Ето как да си настроим тази топология, която виждаме тук. Не е много сложно, ще мисля, че се справим. С използване на GNS3. Така, GNS3 трябва да си го свалим ето от тук, www.gns3.net. В Home е описано, що е то GNS3. Това е мрежов емулатор. Ние използваме някакви устройства, набиваме им имиджите, добавяме ги в някаква топология, връзваме ги, настройваме ги, ръмваме ги и те върват, нали. Могат да пращат трафик помежду си и ние да го изследваме този трафик и да правим някакви промени по тях. Фактически с реални iOS имиджи. Това са операционните системи, които използва Cisco. В документацията може да намерите допълнителна информация за GNS3, как да извършвате някакви дейности, които ви затрудняват. В видеото е почти едно към едно с документацията, само не трябва да четете, трябва да слушате и да гледате. Имате допълнително форум, лабове и download. Това, което нас ни вълнува. Download. Препоръчвам GNS3 версия 0.8.6 е последната. Препоръчвам ви All-in-One пакета да си свалите, ако до сега не сте ползвали нищо. Тук това включва Dynamips и DynaGen ядрата, които използва GNS3. PuTTY, Telnet и Secure Shell клиент, Wireshark, който е пакет снифър. Като си го свалите това, next. Окей, искам да инсталирам това, продължай и ви инсталира всички тия красотички, без вие трябва да роите повече. Всичко в едно, all in one. И действате, почвате да лабите. В този случай да почваме да лабиме, защото няма време. Така. Аз го отварям това приятелче и тук ми пита нов проект. Аз написам си името на проекта, цъкам ОК, то ми казва има такъв и ми ще го презапишеме. На вас ще ви изкара нещо по-различно, вие трябва да направите следното нещо. 3 стъпки. В iOS трябва да си добавите имиджите. Ето от тук. От Edit и iOS Image and Hypervisors. От тук трябва да си намерите къде ви се намира имиджа. Имиджа ви завършва на .bin. Понякога ще е 20-40 мегабайта, може да е по-голям, не знам. След като го добавите от тук, давате му Open и той ви пита искате ли да го разархивираме това, защото то е малко компресирано и ние му казваме OK и то го прави на .image. И там вече ще имаме един bin и един image. Ние ще ползваме .image, защото това ни е по-лесно за нашата система. Тук в Base Config се намират базовите конфигурации, които се зареждат автоматично след като ние боснем едно устройство в нашата топология. Тук трябва да си изберем платформата и модела на съответното устройство, чието имидж използваме всъщност. И в IDLPC трябва да зададем да го сметне това чудо, защото ако не го сметне, CPU-то ни просто ще изреве много бързо. Ще бъде изядено за някакви секунди. Като набиете 10 рутера и като им дадете ръни, познайте какво ще стане с вашия компютър. Моя лаптоп тук вече направо изпуши от всякъде. Така, до тук. Още нещо да ви кажа в преференциите. Така, преференциите в General. Тук в терминалните настройки може да си сменете терминалния емулатор. Ако не ви кефи PuTTY, може да си изберете някакъв друг. Избирате, давате Use, тук променяте тия настройки и продължавате. В графика User Interface Settings Always си сменял моето Adding Links. Това е много важно, защото това ви дава възможност да си изберете към кой порт искате да вържете джака на дадения кабел, който ще прокарвате между двете си устройства. Иначе ви вкарва първия възможен. В Dynamips тия дефолтни настройки няма какво да ги барате, просто цъкате Test Settings. Като дадете Test Settings, Dynamips проверява неговата функционалност, демек ядрото ви бачка. OK, successfully started, apply, продължаваме. Започваме с нашите конфигурации. Така изглежда един GNS3. Така изглежда един рутер, който има добавени OS. Така изглежда такива, които нямат. Цъкаме и нищо не става. То като го цъкнем, хоп, избира се, влачиме и продължаваме да влачиме, че 4 парчета ни трябват. 4 парчета вързани с кабели. 1, 3, 4, 2. Ето ги, нашите красавци. Ето тук добавяме кабелите. Тук може да си добавяме PC-та, свичове, тук firewall, тук мога да добавяме разни свичове, Ethernet, не знам си какви неща, клаудове, когато мога да го вържим примерно с картата на компютъра ни да прави някакви истински неща, оттам да го вържим с истински свич, защото тия са малко измислени.
Малко ги няма, така да се каже. Тук са нашите рутери, нали? С тях ще работиме за момента. Така, започваме да ги окабеляваме. Тук си избираме кабелчето, штракаме го и ето тук ни изкарва кой порт искаме. Ако не бяхме дали Always Use Manual Mode, ще да ни го вържи първия възможен, което понякога нас не ни устройва. Особено като работиме с някакъв 24 портов случай, примерно, и ни трябва да изберем съответния порт, а не то да ни слага първия възможен. Сега, за да ни покаже тук към кой порт сме ги вързали, цъкаме тук Show Height Interface Labels. Ето FA00, FA0001. Това означава Fast Ethernet. По принцип е това хикче да го махнем или цъкаме Escape или цъкаме обратно на тази иконка тук да линк. След като сме ги добавили тия симпатяги вече, нали, имаме idle PC-тата, имаме IOS-ите, нали, за да ги добавяме, даваме play. И сега те започват да се зареждат. Тук в Topology Summary се показва как те зареждат един по един. Докато се зареждат и докато ви ядат от ресурсите на компютъра, както виждате, мога вече изпушва, ще ви покажа малко вратки тук по тази топология. Тази топология се състои от 4 рутера, както казах, с 3 линка между тях. Тук тия 3 линка, всеки от тях е отделна мрежа, нали? Интерфейсите на всеки рутер, ето този, на R1 FA00 и на R3 FA00 се намират в една мрежа. 192.16 клас B мрежа, по дефолт е с 16 бита маска, демек 255.255.00, но в нашия случай използваме Variable Length Subnet Masking, което ще рече /29, демек събнетваме класическата B мрежа, нали, която е /16 по принцип. Тая е /29, демек ние ползваме 29 единици и 3 нули. Ето тук така мога го видите това нещо. Тук съм написал някакви бързи сметки как стават тия неща. Това ни е адреса, ето тук този. Това ни е маската. Тези 3 нули са ни за хостове, за network и за broadcast адрес. Network адреса ни е първия възможен, нулата, в случая следващия ще бъде .8, последващия .16 и така нататък до 248 последния. Тук ни е broadcast, нали, .7. Следващия ще бъде .7 плюс 8 и така плюс 8, докато не стигнем до 255. 255 ще ни е последния. Тук от 1 до 6 включително са ни хостовите адреси. Това са адреси, на които ние трябва да конфигурираме върху нашите интерфейси на рутерите. В случай използваме 1 и 3, нали, може да използваме 1 и 2, 4 и 5, няма никакви проблеми. От 1 до 6 включително, няма никакво значение в този случай. Нали, тук се чудиме къде отиват другите 4, аз не знам. Нека да си стоят там, за бъдеща употреба. Така, тази 29-битова маска се представя така: 255, 255, 248. Това е класическото представяне. Нали, става 248, защото тук имаме 3 нули и единици. Единиците върват от ляво надясно, не могат да има единици след нея 0,0 и други единици. Нали. Трябва да бъдат последователни единици. Спремни с единиците, почваме само с нулите. Единиците са ни мрежата, нулите са ни хоста. Това е. Махаме го това. Продължаваме тук.